Здравейте хора! Аз съм Ели от бутик за цветя Елън от град Кюстендил и се хванах с 15-годишния ми син на баз, че до края на август ще имам в YouTube канала си 10 000 абоната. В момента сме края на юли и имам 5 абоната. Тоест, това, което трябва ние с вас да направим, е да му докажем, че това е възможно. Но нека да ви дам и малко повече контекст, за да се включите в историята. Моя син е на 15 и е страшно запален риболовец. Много му се отдават нещата с голяма страст и с голямо желание го прави вече много години. И от много време иска да си направи YouTube канал. По една или друга причина постоянно си намира извинения, че му трябва камера, че не може да снима с този телефон, че му трябва микрофон, че тази стойка не става, че момента не е сега и какво ли още не. И за да му докажа аз, че всъщност не е необходимо да чакаш перфектния момент и перфектните обстоятелства, докато той беше на тренировка с ето този телефон, който снимам и в момента, създадох YouTube канала Елън Диви Цветя. И буквално след тренировката го замъкнах на едно място, за да създам една композиция, да заснема видеото и първото видео беше качено още същата вечер. Да, наистина беше толкова лесно. След това избрах си тема, която да следвам в моя YouTube канал, защото никога не съм целяла да съм ютубър, но се замислих за какво е това нещо, което на мен ми доставя страшно много удоволствие. Аз съм флорист повече от 20 години и работата с цветята наистина ми е голяма страст. Но нещо, което е много различно е, че когато отивам сред природата, за мен тя е най-големия вдъхновител, аз виждам винаги, раждат ми се в главата идеи, които не може да се родят в самия бутик, когато съм на работа. И затова реших заедно с вас да ви представям и да направя едни композиции, които са създадени с природни материали, събрани изцяло на място, където съм в момента и да ви зарадвам, да ви вдъхновя, да ви покажа как в природата наистина може да се създаде с малко креативност нещо красиво. Разбира се, още същата вечер имах един абонат, това беше моя син. След това втория ми абонат е мъжът ми, третия ми абонат е една моя приятелка, Искра целувки. И на следващия ден, когато няколко дни след това качих още едно видео от едно място, което ми е много любимо, близо до една река. И като качих видеото, на следващата сутрин имах още един абонат. Само, че това вече беше непознат човек за мен и аз бях супер развълнувана, защото това ми е реално първия абонат на канала. И когато го споделих с моя син, той ми се присмя. Присмя ми се на 4 абоната. И аз го попитах, а ти всъщност колко точно абонати имаш, защото тебе те е страх даже да си направиш YouTube канал. И точно тогава се хванахме на база, че до края на август месец аз ще направя така, че каналът ми да има 10 000 абонати. Ако не, в смисъл ще си отрежа косата. В противен случай, ако направя тези 10 000 абонати, той ще направи своя YouTube канал и ще стартира най-накрая без повече оправдания и извинения. Защо реално го правя обаче? Риболова наистина е страхотно хоби и аз вярвам, че това може да помогне на страшно много млади хора, особено в неговата възраст, която знаете, че не е така най-леката, да си насочат вниманието към нещо много позитивно, нещо, което да са сред природата, да са самостоятелни, да релаксират, да спортуват и така нататък. И затова искам, мисля, че всъщност ако има повече млади хора, които да мотивират и да запалват децата по това хоби, ще бъде чудесно. И защо един от тях да не е и моя син? И затова ми се иска наистина да създаде своя YouTube канал, защото го виждам, че е креативен, има поглед върху нещата и много силно вярвам, че може да даде стойност на много хора и на деца в неговата възраст, които да се запалват. Така че добре дошли в моя YouTube канал Елън Диви Цветя. Ще се радвам да ме последвате, защото иначе тежко ми е на прическата, но това е най-малкото, разбира се. Тук какво да очаквате? И аз не знам какво да очаквате. Най-вероятно в моята глава е точно това. Да създавам цветни флорални композиции на места, където сме, сред природата, неща, които ме вдъхновяват с природни елементи, с минимално количество неща, които са донесени от някъде другаде, а не от мястото, на което се намираме.
Това е. Последвайте ми канала. Много ви благодаря. Ако сте попаднали тук случайно, добре сте ми дошли. Пожелавам ви едно прекрасно преживяване.